Просто лично не знам. Човек, сега ги снимам как съм суват в леглото ти. Мъже вика, I'm dirty bitch, а то вика, you fucking cocksucker, fuck me. Ау, не, човек. Парата му макир, как го пазикат. Той човек как е Пара вечко. опана... Енче? Той мъжа май плаче, човек. Че сме? Че? Кот се мъжа плаче. Fuck the shits. Fuck me, you little cocksucker. This game is for kids. Аз бия по 600 на бейска така ходи. Пак чек, обърках си комбо да не забравя скоча. Към що не скаша? Кой е това бе, човек? Не! Чек, без да искам атакувах трупа. Това е най-шилното в цялата игра. Атакуваш този, който вече сподел и си хабиш магиите на него.